Диапазон ЕКАТ. Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка, най-уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мини Португалката. Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка, най-уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мини Португалката. Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка, най-уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мини Португалката.